Гледайте на Норберт, не знам дали мога да се види колко камиони има приготвени за пазара. Мене казаха, че сега Рено България ще да купува много Рена такива от Норберт. 2009 година, евро четворки и петици май всъщност. Не знам, но ми казаха около 20 000 евро ще са в България. Абе, какво са напалили тук, бе? Ай, гадо. 130 км. Но, не ще карам. Дайм се не ви, как се... Нещо са преработили. А най-къв кученце си вози. Много ми е интересно откъде идва интернета. А откъде ми е тук? Тук. Аз спирам за пауза. Така, почивка, пауза, окей. Ай, бандата. Тук на Леклерка има интернет по принципа, ама е такъв на половин час изключва. Ай.